Маняци, преди да съм ви разказал как попаднах в Палма де Майорка, искам първо да ви обявя партньорството си с Top Skills Recruitment, без които този клип нямаше да бъде възможен. Top Skills Recruitment са българска агенция за подбор на персонал и те може да са перфектното рамо, на което да се облегнете, ако искате да си намерите нова работа. Те ще ти помогнат с намирането на работа в българска или международна компания, а и не само. От тях ще получиш напълно безплатно цялостна кариерна консултация. Екипът им е от млади и свежи хора и работят с компании от цяла Европа. Отиваш при тях, казваш какво ти се работи, казваш какви са ти уменията и просто другото го оставяш на тях. Ще ти подобрят CV-то, ще ти направят LinkedIn профила да изглежда добре. Цялостно ще те ориентират кариерно, а и никога не знаеш откъде ще изкочи зайчето или мечтаната работа. Няма никакво значение какви умения имаш, защото се търсят служители във всички сфери, защото пък Top Skills Recruitment работят с работодатели от абсолютно всички сфери. Подчертавам и натъртвам. Всичко това е абсолютно безплатно и може само да спечелите от него. А дори да си наясно със себе си или да имаш настояща работа, подобна консултация наистина винаги може да ти е в полза. Оставям ви линк, че долу в описанието да си направите един реалити чек, а аз благодаря искрено на Top Skills Recruitment, благодарение на които този клип е възможен. Сега вижте как се изкарах в Палма де Майорка. Здрасти, брат! Господи, Боже мой, има Господ. Не мога да ви представя просто разликата във времето между това в Амстердам и това в Палма де Майорка, което в момента очевидно е втората ми дестинация от това приключение, на което се хванах да правя. Много съм щастлив, между другото, с дните си в Амстердам. Може да ги видите ето тук, защото това беше първия клип и директно оттам дойдох тук. Вече обаче няма да бъда абсолютно самостоятелен. Напротив, тук ще бъде една моя приятелка, която живее в Испания. Тук ми предстоят няколко дни, в които съм планирал тотално да се загубя, за да може когато се прибера в България, така с мотивация да си захвана делата и да запретна ръкави. Ей, това е моя гид за престоя ми в Палма де Майорка. Симонка, две думи за теб, колко си велика. Ами да, много съм велика, абсолютно. Добре, добре, разбрахме. Окей, планираме няколко дни да рентнем скутер, да ходим на плажове. Между другото, дават го едно 15, 16, 17 градуса. Имам твърдото убеждение да направя и плаж и да се втосам 2022. Нищо, че тук положението не бих казал, че е много сезонно. Даже това е не. Така най-ненаселения месец в Палма. Точно това е страхотното тук, защото ако искаш да направиш едно студено гмуркане, природата под водата в Палма е наистина прекрасна и много ще ти харесат животните и растенията, които можем да намерим там. Палма де Майорка има стар град, който даже малко ми напомни на Рим. Ние до толкова сме свикнали с грозотата и панелките, че като отидем на такова място и ни се струва странно и нетипично. Прибави и това, че беше около 17 градуса, на фона на около 15 по-малко в София, кеф, братко. Гиде, ела тука, бе. Я разкажи сега, какъв е този площад? Този площад се казва Плаца Майор. Казва се Плаца Майор, защото така, е най-старата плаца в Палма де Майорка. И това е първата плаца, която е построена реално. Ние сме в Палма де Майорка, стария град. Най-старото място, на което са се случвали събития, събирали са се за карнавала. Между другото, според мен хората наистина накрая ще си помисля, че си гид. И съм ти платил да образоваш аудиторията на канала Чеф. Търговската им улица е типичната испанска такава с едни такива хора, дето си личи колко леко стъпват и как просто си живеят живота. Ето това най-много ми харесва в испанците. Ние в България всички вървим като изтормозени по улиците. Проблемът е, че нямаме такива месарски магазини. О, котю! Котю! Боже мили, това са млечни продукти, вино и месо. Виждам толкова сърдечно-съдови болести, че няма накъде. Добре, какво взе? Ами, взех си сина от Леон, което според мен е едно от най-добрите меса, които могат да се ядат. Те ти го дават като мезе обаче, а? Да, реално това е нещо, което можеш да си вземеш и да си боцкаш така по улицата. Айде да видим сега какво мислиш за това месо. Много невъзпитано. То е леко пикантно, между другото. И е пушено. То е опушено в Леон, се прави най-хубавата си сина. Наистина, това е топ. Ден 2 точно взехме току-що този син звяр, една веспичка. Ти какво стоиш отстрани? Притеснила съм се нещо. Ти си се хванала тук с каските. Притеснила съм се, страх ме сега как ще се возим. Тост такъв шофьор, как няма да те страх?
Я ми направи един газарски кадър, както теглям. Снимаме ли? Да. Майко, какъв секс е пил! А? Това е Вин Дизел от Балканите, брат. Кара по тротуар с Веспа. До сега баяни по брули вятъра с около 80-90 км в час, за да стигнем до Драконовите пещери, които са, доколкото разбрах, най-дълбоките подводни пещери в Европа. Това е баш на другия край на острова. Ella sabe que yo no estoy jugando, quiero algo más, no solo sexo. ¿Cómo que no fue? Si yo recuerdo que fue ayer, un par de tragos después pa'l cuarto, lo hicimos hasta el amanecer. ¿Cómo que no fue? Sé que te acuerdas lo que te dije, que de tus besos tenía sed, que yo soy serio, no pa' vaciles. No, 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 no. Oye, perdón. Pero сега имаше мини класически концерт. Вътре на лодки беше толкова красиво, хора, направо едно пиано в една лодка. Свири се, имаше ярфа. На това на пълната тъмнина във водата, просто е уникално. Много интересно, нямаме магарета в България. Не. След пещерата, около един час с веспата, пътувахме до Алкудия. Това тук по думите на местния гид е един от най-хубавите плажове в Палма де Майорка. Малко е пуст, имайки предвид, че е февруари, но трябва да ви кажа, че е ужасно хубаво, толкова спокойно, няма никой. Тук е настъпваща пролет, просто е тотално уединение за духа ми. Включително като карам и всичко е пусто, просто съзнанието ми се изчиства страхотно. Добре, къде ще ходим сега? Я кажи. Отиваме на мексикански ресторант да пием мишелади и да ядем латиноамериканска кухня. Това само да кажа е трети дубол на това нещо, което правим, защото просто предните два просто не стана. Добре, какво е мишелади? Мишелада е мексиканска бира с доматен сок и много сосове. Нещо като Блъди Мери, обаче в бира вариант. Нямам търпение, добре. Аре. Яс. Не са нали в бира така, бе? По крайчето трябваше. Е, няма, защото ще развалиме. Това тук има и екстрим. Здраве. На здраве. Да видим. Чефо, какво мислиш за мишеладата? Много киселе, бе. Има никакъв пресечен зелев сок. Еми, така. Има доматен сок, има лимон, има разни други подправки и най-важното. Има сок от морска влажна сочна стрида. Господи, Боже мой. Ден 3 започна с ново каране на синята веспа, час и половина до северозападната част на острова и конкретно дестинацията Са Калобра. Тъй като Палма де Майорка не беше в туристически сезон, бяхме единствените с скутер по пътя. Нямаше почти никакво движение и това направи двойно удоволствието от пътуването. Отиваме към частта на Палма де Майорка, която съчетава в себе си планина и море и по пътя. Гледката е просто. Que estás en la escuela y vamos a
Денят, в който това пътуване се случи, Путин нападна Украйна. Карах скутера, грееше ме слънцето, бруляше ме вятъра на полупустия остров и съзнанието ми постоянно изказваше благодарности към Господ. Бях щастливец. В същия онзи момент някой на моята възраст и с моето име хващаше пушка, а аз грабех от живота. Понякога хората не осъзнаваме какви щастливци сме. Още една гледка ме подтикна да мисля именно това. Подминах параолимпийци без крака, които неуморно катериха склона само и единствено със своите ръце. Зрителю, твоето извинение в живота какво беше, че не мога да се спомня? Ето за това е хубаво да не се оплакваме от дребните неща и да помним, че човешкият дух може да е много силен. И такива хора само единствено ме вдъхновяват. След около час и половина пътуване с скутера, накрая достигнахме до Сакалобра, това, както казах, е на другия край на острова и е съчетание от пещери, планини, брегове, козички включително видяхме по път. Най-високата точка на острова, която прави връзка с морето, така че да, ще бъде един хубав студен душ, едно студено къпане. Хареса ми как се включи като на сутрешен блок. Еми, буквално единия спря и ти веднага захапа. Тая бе, човек, тя е натурален талант за влогване. Предполагам, водата ще бъде около 9-10 градуса, но е толкова кристална, че въобще няма да ми направи впечатление и с кеф ще остана няколко минути. Плащето беше прекрасно, водата си беше баш като тази в България, само че в края на май. Първата баня за годината беше на лице. Аре, гиде! Пани си това, часовника. Колко е сега? И 52. И 55. Сиято. Не, и сега как ще не. Тука пещери, работи. Вярно обаче, че Палма е гати комбинацията. Има от всичко. Пещери, планини, кристално море. Аз не знам как може някои хора да не обичат да пътуват. Или да си намират оправдания да не го правят. На мен това ми е приоритет номер едно. Това е моето си хоби, без което не мога. И не е идеята да ходите само на най-популярните места. Идеята е да се губите, за да се намирате отново. Както и очаквах, щях да се завърна в България абсолютно готов за новия голям връх, който е пред мен и чака покоряване. Да, така, маняци, последен ден в Палма де Майорка. Както виждате, времето тук вече е мрачно, 15-16 градуса, но поне ако не е друго, наистина се насладих на пролета много преди тя да е дошла в България. Ако този клип ви е харесал, знаете, цъкайте един subscribe, един лайк на видеото и задължително напишете в коментар под него къде си представяте аз да отида и да влогна отново. Мога да съм сам, мога и да не съм сам, може и някой от вас да дойде с мен да стане още по-интересно. И така, аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!